Есенното равноденствие е момент на равновесие, когато денят и нощта са еднакво дълги. То ни напомня за хармонията между светлина и тъмнина, за естествения цикъл на природата и за силата на вътрешното обновление. Това е време да освободим онова, което вече няма място в живота ни и да отворим пространство за ново начало, мъдрост и изобилие. Днес подготвих за вас 21 позитивни утвърждения, свързани с този енергиен период. Настанете се удобно, затворете нежно очи и повтаряйте на ум или на глас след мен следните утвърждения. Аз съм в баланс с ритъма на природата. Аз съм в баланс с ритъма на природата. Приемам промените с доверие и благодарност. Приемам промените с доверие и благодарност. Освобождавам всичко, което вече не ми служи. Освобождавам всичко, което вече не ми служи. Тялото и умът ми се изпълват с вътрешен мир. Тялото и умът ми се изпълват с вътрешен мир. Във всеки миг избирам хармония и спокойствие. Във всеки миг избирам хармония и спокойствие. Приемам изобилието в живота си с благодарност. Приемам изобилието в живота си с благодарност. Аз съм отворен за нови възможности и благословии. Аз съм отворен за нови възможности и благословии. Вярвам в естествения поток на живота. Вярвам в естествения поток на живота. Сърцето ми е изпълнено с любов и светлина. Сърцето ми е изпълнено с любов и светлина. Аз съм стабилен и вкоренен като дърво. Аз съм стабилен и вкоренен като дърво. Всеки дъх ме свързва с силата на Вселената. Всеки дъх ме свързва с силата на Вселената. С лекота намирам баланс между действие и покой. С лекота намирам баланс между действие и покой. Промяната е дар, който приемам с отворено съзнание. Промяната е дар, който приемам с отворено съзнание. Вътре в мен гори светлина. Вътре в мен гори светлина. Живея в синхрон със своята истина. Живея в синхрон със своята истина. Благодаря за всички уроци на изминалото време. Благодаря за всички уроци на изминалото време. В мен се пробужда нова енергия и вдъхновение. В мен се пробужда нова енергия и вдъхновение. Аз съм обгърнат от защита и подкрепа. Аз съм обгърнат от защита и подкрепа. Приемам даровете на есента, зрялост, мъдрост и изобилие. Приемам даровете на есента, зрялост, мъдрост и изобилие. Аз съм в хармония с земята, небето и с себе си. Аз съм в хармония с земята, небето и с себе си. В този момент съм цялостен, балансиран и свободен. В този момент съм цялостен, балансиран и свободен. Есенното равноденствие ни напомня, че балансът е вътре в нас. Когато денят и нощта се срещнат в равни части, и ние можем да намерим своя вътрешен център, мястото на покой, яснота и сила. Нека тези утвърждения бъдат светлина в сезона на промяната и зрелостта. Приемете изобилието, благодарете на изминалото и отворете сърцето си за новото, което идва. Ти си в хармония, ти си цялост, ти си готов да продължиш напред с лекота
и вдъхновение. А аз благодаря, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Честито есенно равноденствие!